Здравейте, хора! Аз съм Каската. Това ми е новия профил. Стария ми профил бях го изтрил. Нима питайте, защото така ще ви излезе на екраните. И имам нов профил, който пак ще има пак гейминг и нали няма пак да си го изтрям. Като миналия. Добре, хора, влязох в играта. Днеска мислим да пътуваме някъде от Лондон до Кале. И ще караме... Аз нямам чай са. Ще караме Скания. И да почваме с доставката. Добре. Почваме с доставката. Хора, ви знаете ли как? Така че да го направя... Така да го направя, че... Как да дам мигаж, виж за... Абе, никаква идея, ясна. Така. Вау. Легко стана. Хай бързо. Добре. Искам да се абонирате за канала и за... Ти баш с мен човекът с... Само да кажа, че няма да спирам на светофари. Защото трябва пътуваме сега. Вижте тук Лондон. Голямо сколько е? Село План. Всеки ден ще очаквате видеа. Утре пак ще има ново видео. Виж, Волво. Открит търговец на камиона. Иначе сега в момента, иначе утре или други ден, и по-други ден, ще играя пак Евротрък, ама този път ще играя с волан, защото аз имам един волан, Logitech G29, ще ви излезе тук на снимки. Използвам правилата и чай да смина в полето. G29 е и по-други ден ще снимаме пак видео и ще го направим с него. Не. Пак обърках. Нищо от това там ще видя. Пак няма да мога. До това чупи ли се? Махай сега. Ето я. Стана, бе. Добре. В полето сме. Да, то вижте, верно в Лондон карат на обратно, какво беше там. Не ми изглежда да карат на обратно, не знам. На обратно ли карат? Не на обратно, никаква идея нямам. Сега ако искам ти да дам ти. Белтка е. Още се чудя как не съм получил щети. В смисъл, аз карам... Не съм добър шофьор, признавам се. Сега в кое? Аз бесто трябва хора да си настрои волана. Защото, нали, когато да кажем, че съм на това границата, се трябва да цъкам ментър, такви с глупости, аз искам така, че във волана да цъкам. Ще ги направим. Утре очаквайте ново видео и то ще е на GTA 5 онлайн. Много ще е забавно. Ще минаваме мисии. Ама
Ще минавам и Diamond Казино. С едни момчета. С клавиатура повече ме бива отколкото звона, защото звона се... Абе, трудно е, не му гледай го на майка ти. Това... Да си го чуя. Гледай какви пъти ще умрели, бе. Майко, гледай. Чай да си го изпреваря. В Евротък не мога да направя дрифт. Защото с волана, ако се вижда да кажем по-остро, почва нещо да вибрира. А на клавиатура гледай колко брат, нали. Ама нали на волана е по-реално. Сега ги минавам. Малко офроуд. Не, няма да офроуд, защото ще обърнитира. Ако се чуете, ще има толкова с пари, мод е това. Защото не ми са прави доставки за 10 000 човек и сложих мод. Аз, защото имам и един мод за коли. BMW ще ви го покажа. Малко някъде като приключим доставката ще го пробвам и малко. Опа, сега ти ще се обърнеш. И чай ги минем. Сега ги минавам. Махай се. Оп, така, мина го. Айде малко, така, не срещу. Оф, майко. Нищо няма да стане. Айде, майка. Извинете, че така става. Видеото ще е късно, но увещавам. Айде, утре няма да съм онлайн. Неделя, извинете, защото